дядо По, се правиме телефон се и да. И that's all. Ciao, дядо По, чудеме tomorrow. Ciao. Еми, защо му затвори? А я кажи на баба Пепи и на Бени къде се ходиме, че те не знаят. Я им разкажи на тях какво става. First we have to go to the bookstore and then I can hear them back. Ама не може ли първо да им кажеш къде отиваме, че те ще питат къде сме? Така им кажи къде ще ходиме. Разкажи им на Бени и на баба Пепи. Баба Пепи се ходиме на birthday и на сродка и се къдеме кейк и забломе candles и се ходиме на ресторант и на подаръки и that's all, guys. Ciao! И с яйчице им кажи, с яйчице се чукаме. И за яйчице се чукаме. Айде, чао! Баба Пепи и Бени и дядо По. Чао! И дядо Митко? И дядо Митко, чао! Ами кажи му, обичам те много. Обичам те много, Тар. А аз слушам. Аз слушам ти, guys. Чао! Браво! Сега ще ядеме барбекю. Сега ще ядеме барбекю. Чао! Ама вкусно ли? Вкусно! Чао! Добре, айде тогава да ядеме барбекю. После аз каза дядо По, се преберем и после се играеме. First we have to go to the bookstore и после се пребереме на къщата. О, добре. А после какво се правиме в къщата? Се правиме облаците и се правиме рибки. Рибки? Да. Аха. И друго? Чиз. Чиз? Да. И какво друго? А зайче байче? Не. А? Това не ядене. Не е ядене. Не. А какво е? Това animal. Animal? Да. Животно? Да. Ми добре. Айде тогава, чао. Какво? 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 Чао. Ти кажи чао. Ти кажи чао. Какво? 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 They're gonna be right back. Ма чакай малко, кажи първо къде отиваш. I'm gonna be right back. Защо? I have to see the mail. Да мейл? Yeah? Пощата ли? Да. А, добре. Ама не ходи далече. Какво? А? Какво? Да не ходиш далече. Okay. Stay here.